Здравейте, казвам се Шила и това видео е изцяло създадено с помощта на изкуствения интелект. Търговската индустрия възприема изкуствения интелект, за да революционизира обслужването на клиенти, управлението на инвентара, анализа на потребителското поведение и автоматизацията на маркетинга. Изкуственият интелект помага за персонализиране на продукти и услуги, подобрявайки удовлетвореността на клиентите и увеличавайки продажбите. Чрез прогнозиране на търсенето, изкуственият интелект оптимизира инвентара, намалявайки разходите за съхранение и минимизирайки недостига на продукти. Чат-ботовете с изкуствения интелект предлагат 24/7 поддръжка, намалявайки изчакване и подобрявайки ефективността на услугите. Изкуственият интелект също помага за оптимизиране на оптималните цени въз основа на пазарни данни, конкуренция и търсене. Въпреки това, с тези иновации идват и правни предизвикателства, особено поверителността на данните. Следването на регулации като GDPR е от съществено значение, тъй като изкуственият интелект обработва огромни количества клиентски данни. Осигуряването на прозрачност, недискриминация и етично управление на изкуствения интелект е от решаващо значение за изграждане на доверие с потребителите. За да процъфтява изкуственият интелект в търговията на дребно, е необходима цялостна правна рамка за защита на данните, защита на потребителите и определяне на отговорността. Нека приемем бъдещето на търговията на дребно отговорно. Свържете се с Crowdy AI днес, за да видите как можем да подобрим вашия търговски бизнес.